1998. Oh my god. Хора, видяхте ли това, където влизам казахме тази дупка? И това само. Ще направим този ритуал на 100%. Ще се опитаме, той ще ни убие, той ни наблюдава. Ще ми кажеш много ме страх. Вярваш, а сега видяли. Отвори да прочетем. Добре, ще отворя. Чуйте, приятели, какво пише в книгата, че тук са били трима момчета в тази сграда, където едното момче е починало. И те са се сбили заради едно момиче, представете ли си? Къде си взем тази книга? Ами не знам. Значи, тук пише за ритуала. Трябва да кажем 3 пъти душата да почива в мир. Добре, хайде. Душата да почива в мир! Душата да почива в мир! Душата да почива в мир! Аби! Няма да те оставим, Аби! Няма да те оставиме! Аби! Пусни я! Изчезнаха, няма ги! Казах и сега да не влизаме в тази сграда. Какво ще правиш? Господи, страх ме първо от неприятелката ми. Сега никой не искам от нас да пострада. О, Господи. Много ме страх, трябва някак си да я спасим. Аби, убийца! Мама, махни се! Мамка,